Здравейте на всички! Има ли комарджии? Заредили сме се на бетаното една десятка, да видим днес какво ще се случи. Да играем тук една мъжка игра. С 10 лева. С 10 лева. Между другото, да, котката е с мене. Да, е тук. Между другото, ние сме новобранци. Дори не разбирам тук какво трябва да стане. Майко, какво стана, бе? Домати ли са и кой, бе? Добре. Играем до 10 лева и излизаме, да знаеш. Да има и за следващия път. Така ре, не се смей. Яре, дай още нещо де. Виж сега, не тури там и не череши да му се не види. Ето бе, даде. Арима. Добре. Пак е нещо, добре. 4 стенки. Така. Сега искам да направим едно предизвикателство. За всеки абонирал се, правим по левче депозит. Означава, че колкото абонати съберем до... Днес каква дата сме? Какъв ден? Сряда. Значи до петък, следващата седмица, до 19 октомври, колкото абоната съберем, правим депозит, левчи на абонат. Вие сте наред. Дай, какво За става една така? седмица 10 000, ако събереш, какво прави? Ами, какво по-хубаво? Ще игриш кредит ли? Арима, машинчице. Кажи на 20 стинки, какво чакаш, бе? Айде стреля ги изиграем на 4 стинки. Мочо. Точно мочо стана. Дай! Добре, аре дай черешки, дай нещо, домати, ориз, картофи, няма значение какво е. Дай. Нали разбрахте сега, момци, за всеки абонирал се правим левче депозит до следваща седмица петъка. Днес е 9-10. Четворка черешки, добре. Пак е нещо. Три звездички, който едва ли е. Да, пак да кажем, новобранци сме, въобще не разбирам какво се случва тук, батко. Какво трябва да направим? Само гледам парите там да се качват, друго не ме интересува. А и как минаха те сливи? Тъй, няма врачи. Да видим тая сесийка. И батко. Последно. Няма нищо. Ами това е за сесията днеска. Очакваме ви отново следващата седмица на 19 или 18. Майко, всичко обърках. Както и да е. Значи петък, 18, пак ще правим нова сесия. За всеки абонирал се правим левче депозит. Колкото хора са абонирали до следващата седмица, правим депозит. Ако трябва кредит, ще изтегля. Айде, до нови срещи!